Всички на виртуалната публика. Ние сме Authentic, както вече разбрахте. Надявам се наистина нашите водещи да не са ни намерили по миризмата, защото се къпам често. Райна Василева, вокали. Чуваме аплодисменти. Борислав Илиев, китара. Стоил Иванов, стил, били бани. Виж Иванов, бас. Той е от... Намерихме го него на улицата, затова не е сносия. По принцип не свири. Аз съм Живко Василев, ние сме Authentic и сега чухте Дойди, дойди, либере. Продължаваме с следващата песен, която е от Доли. Сам си сам дома.
момица, че ти даде ме, коя момица, че ти даде ме. Секс еди, бек седи, гил бели, гил шета, гил момик, гил. Гил шета, маймунче, капа зъмберон, сам, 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 си сам дома. Иванов. Продължаваме с следващия хит. И аз ти пустивам. Далеч ли бе, далеч?
Благодаря ви много. Сега продължаваме с нещо по-живичко. И сега имам един малък реквест, една малка молба. Всички зад екраните трябва да пляскат, за да може да се получи, че няма стане. Да, може да има малко атенция, обаче не се притеснявайте, ние ще се оправим. Сега ще ви покажа как. Всички ли пляскат? I'm watching you. Borislav Iliev. Hey.
следващата. Продължаваме с Море малка моме. Тя е наша авторска песен. Аз и Райна написахме музиката, а пък да, тук е момент да кажа брат и сестра. Така, нашия баща написа текста, така че семейна песен. И е до мажор, защото да не рискуваме. Thank you.
много се. Давай ми ще нещо. От тези песни, които никога не изфирваме по един и същи начин и никога не знаем точно как ще завършат. Мора малка момент. Айде, айде, гочи, двамата да водим, двамата да водим концерти, беге. Шегата на страна, хора, уникални сте, много сте готини, изгрявате сърцето, просто идвате от някаква друга планета. Много сте готини. От парка, нали? Така се от парка. Не, той е надуши от таланта, бе, хора. Вие не сте разбрали правилно. Аз видях ядрото, където бяхте паднали в парка. От там беше. Някаква планета. А иначе сте къпани. Аз само... А, хора, искате ли да изпробваме Гочев да видим дали е в час? Гочи, къде сме? Ами, Music Elevator. А кои сме ние? Концерти БГ. Колко концерти? А, 10. Колко групи? 25. Колко изпълнители? Над 150. А как да ни подкрепа зрителите? Като кликнат на линка отдолу и give me some money. Не е зле, не е зле. Последно, Кочев, взели турбата. Естествено, турбата за въпросите. Да, турбата за въпросите. Давай, бай. Взимай. Първият е моя ли? Твоя е. Добре, хора, задаваме нелепи въпроси, като насякъде извинявай, малко те скриваме. Ние даваме нелепи отговори. Да. Супер, значи сме много добър тим. Моя въпрос е как решихте да смесите джаз и фънк, може би леко, и народна музика? И откъде идва този мелизъм, ако да. Това е дума?
мелизъм. Да. Mashup. Ами пробвахме се да смесим и други неща, ама само това се получи. Всичко пробвахме и само това се горе-долу и така. Ами звучи супер, в смисъл. Моят въпрос пък е свързан с друга смеска. Разбрахме, че вие двамата сте брат и сестра, а другите братовчеди ли са? Значи това е Чичо ни, трети Чичо, това е неговия братовчед, а това е дядо. Чак, аз обаче имам още един много-много важен въпрос. Гочев, слушай. Хора, всички ви питам. Борд или ски? Да! Мерси, извинявайте. Мерси. Ски! Ски! Хайде, хайде, гочи, ските да си караме. Ските да си караме. Хората, скъпи зрители, да гледайте, ама не чак толкова. Хайде, гочи, ските да си караме. Добре, сега носме на ски, ще се спуснем към следващата песен. Залибих си едно либе. Усещам ги от диваните, директно виждам как хората е. Продължаваме с една следваща, една друга пиеса. Отново в 5-8, тази беше в 5-8, за който не знае, това е всъщност много популярен български танц, поедушко хоро. И сега ще изфирим само инструментално поедушко хоро, защото Райна... Аз си тръгвам. Да, Райна, уволняваме. Ще стана късно вече. Да, тя имала среща с някои от братовчеите. Thank you.
Рана с... ти не ли беше на среща? Ще да постана. Добре, продължаваме с Юначе, Лудо и Младо. С една песен, която се казва Рано Мамара Нила и тя също е авторска. See?
шум. Продължаваме сега с една друга песен, която пък се казва Айда, айда. И Борето, понеже си е взел едно друго инструментче, с което бърка големи, ако и прави някакви големи такива отвари. Лютеницата бърка. Лютеницата бърка и когато не бърка, лютеницата свири, докато чака да, да стане за бъркане. Продължаваме с... искаш да кажеш нещо? Същото, което ти ще кажа. Заповядай. Продължаваме с една песен, която се казва Огряло ясно слънце. И, да, аз не знам, отзад може да пуснем слънце, ако има. А, ето го слънце, да. Да, Огряло ясно слънце. А, всъщност, много важно. Това е последната ни песен за тази вечер. Благодарим на концерти БГ за поканата. Благодарим на целия екип за всичко, което направиха. Благодарим на нашите водещи, не знам къде сте, ма след малко ще се качат. Да не говорят още интересни неща. О, чуваме аплодисментите за тях. Да. Thank you.
Rayna Vasileva, Borislav Iliev, Stoil Ivanov,
Стоил Иванов, аз съм Зивко Василев, ние сме Authentic. Може би е хубаво да кажа, че имаме два албума и може да влезете в нашия сайт да си ги вземете, ако ви хареса музиката, която ви свирихме тази вечер, което е authentic.eu. Супер бяха, направо. Бях тръгнал да казвам, супер бяха, супер бяха. Хора, това беше краят на третия музикален концерт от поредицата Music Elevator. Очаквайте ни следващия път, когато на гости ще ни бъдат Desi and the Visual Madman and Dead Man's Hat Trio. Yes! И също така искаме да изкажем специални благодарности на Национален фонд Култура за финансовата подкрепа. Също така и на Ananda Bakery за хранителната подкрепа. Както и на целия технически екип тук, зад кадър, за подкрепата, която допринасят технически. И най-вече искаме да благодарим на вас, публиката, за гледайческата подкрепа, не, за плащаческата подкрепа, за... Абе няма значение каква е подкрепата, важно е да има ски в думата. Ние бяхме Кристиян Гочев и Боян Делкапов от екип Ритъма на планината, град Самоков. И отиваме да караме ски. Чао, до нова среща. Борт. Абе, Боби, какво ще кажеш да ти залепиме ските? Ски, ски. Борт, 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 борт.